към 5 часа вече се тръгваме, качваме се на колите 5:30, тръгваме и след 100 метра почва да чука отгоре по колата. Шофьор вика, изчакани до край. Викам, видя ли? Изчакани до край, но не бива да злоупотребяваме. Наистина ето сега. Планината вика само заради вас е така крепя нещата, нали? Заради вас, да свършите нещата, за които сте дошли. Но иначе вика, трябваше времето да е 10 пъти малко така. Да, не лошо не е времето, по-неподходящо. Времето се дали на подходящо, неподходящо. В никакъв случай на добро е лошо. Добро е лошо. Ние сме добри и лошо. И в момента. Дори и градушка да пада, пак е. Делото знаеш. Да направи винаги закона на равновесните сили да го спази. А тя го спазва. Ние не го спазваме. Ако го спазваме закона на равновесните сили, ще сме здрави, богати и щастливи. Ако не го спазваме, ще берем ядове и няма да ги правим. Така. Не знам сега да видим генерално нещата, какво ще кажа, че има значение. Няма напразно Исус си държи така ръцете и източите гуровци също си държи. По иконите също са така. Значи, мисля, че Йоан Богослов и Свети Йоан Ангелски се държи така. Тия двата. Това са двата свята, за които отговаря. Значи, Палеса, учителя го казва кой свят. Показалец обаче е земния свят. Аз те показвам, всичко показвам, това е земя. Сега, обаче на Божествения свят това е мъжкият. А ние го съединяваме с земния свят. И става така. Когато искаш да кажеш нещо, че е добро и е хубаво, правиш така. Не както се поздравяват земните пилоти на Формула 1 викат, давай, пилотите, които летят по небето. Така, хармония да има, а не така да те набудат. Това е агресия. Това е насилие. Това... Ти обязателно да спечелиш. Ти върха преступа, обаче ти да си. Няма такива. Щастливо приземяване. Трудно. Така. Това е духовният свят. По-голем от земния, нали? После ще говоря за той. Духовният свят е тук ангелския. Ние го свързваме. Женската половина на духовния свят. Там командат жените и женския принцип. С мъж. Защо това е безименния пръст? Това е женския принцип на божествения свят. Най-незабележими, най-служат, защото са най-висши и най-съвършени. Затова това пръст му казваме безименен, но викаме просто пръст. Не. Ако ме питат кой пръст е основен, аз казвам тоя и след него той. Няма по-голям от този принцип. И веднага го свързваме така. Ето защо Спасителя си е държал така ръце. Ето защо като каже така на двете, се оправя най-съвършената част. Последният модел, който е. Кое е произведено от Твореца последно, което ни е дадено и е хубаво? Очите. Очите. 15 минути зрението се възстановява, ако си преуморен. И си така, чакаш. А тук, за да ни научат на смирение, трябва да бъдеш малък като котето, слага се Божествения свят, който те бие по каската и вика, синко, слушай, я се смири, долу ще стоиш мирен и кротък, защото иначе знаеш какво те чака. Искаш да се смириш, нещо те вълнува, нещо пообясняваш, той ти казва нещо. Нали? За простотията почивен ден няма. И ще цитирам великия Шекспир, който казва простаката непобедим, така че не се бои с него. Нали? Ние сме тия, които чрез смирението и чрез обич и любов го побеждаваме. Не филанки шиетка, ние сме. У нас е сила. Казва си така този знак. И на този човек, който го виждаш, че той не може да се оправи. Той не спасява, му излъчва само любов, обич и смирение. Да го научиш него на смирение, защото подобното привлича подобно. Няма начин. Ти като си благоразположен и като си направил този знак, той ще се смени след няколко минути и ще стане по-нисък от правата и по-тих от водата. Ще стане мракост. Това съм го виждал неведнъж. Агресивен, як мъж, див, луд, повеснял, след 5 минути е като ада. Да. Защото посягата към него има агресия, има лошотия и това още повече. Значи подобното, нали? Обдига подобно.
Когато само застанеш срещу него и му излъчиш любов, нищо друго. Изведнъж той почва да му минава мерака за разправи, за побоища, за дивоти и след 5 минути седи и си мълчи. Просто само мълчи и гледа. Ти го хипнотизираш тотално. Ти го биеш направо, тази вълна го бие в неговото сърце, сърцето го бие в главата и после. Ти говори с душата му, ти не говори с физическата му същност, която е повесняла. С най-неразумната част от него, а говори с висшето съзнание, с най-разумната. За такива работи. Дясната ръка обаче е символ на онова, което го прави. Трябва да го направим обязателно на физическо ниво. Да действа. Лявата е символ на тая мъдрост, която ние трябва да имаме, на тая справедливост, която трябва да имаме. И значи, има значение. Дясната наистина трябва да правим с нея нещо. Има и хора, които работят с лявата ръка и са левичари. Отделната става. Сега за бъдеще и двете ръце ще си ги използваме, защото принципа мъжки и женски се уравнява и всичко се уеднаквява. Така че ще използваме едната и от другата, щом се уравнят честотите и вибрациите на нашите две полукълба на мозъка. Уравнят ли се, вече няма. Светиите имат само равни вибрации и сърцето ми почвало да се измества към центъра, където е изтокото сърце. Иначе сега, поради наклона на земната ос, сърцето е леко изменено. Минава на лявата страна, макар че сега се изправя. Изправят ни сърцата. Скоро непрекъснато ми се оплакват напоследък, особено жените, те поусещат със сърцето. Сърцето нещо има. Ма ми викам, изправят ти го заради това. Леко го намества. Земната ос се намества и сърцето бавно и внимателно. Конфигурацията на нашите вътрешни органи се намества. И сърцето, колкото и да е чудно, познаваме един човек, който се е родил със сърце на себе. Нито вляво, нито вдясно. Напълно нормален. Сега замина за Лондон. Там отиде да работи. На сърцето му по средата. Значи вече почва да се раждат и такива. И той вече може би на 35 години. Но може би от дечицата напоследък какво забелязвам, аз това го казах на една-две беседи, нямат линия на живота. Има само линия на съдбата. И аз питам небето, защо тия на една-две години, не всичките, всичките, които са абсолютно шеста, раси от шестата подраси са такива. Те, ако е било, се роди такова дете преди 50 години, са ще ли да го сметнат за олигофрен. Една-две черти. Храй, вой, всички доктори по света. Така. Обаче сега се вижда, че те са съвременните модели, са съвършени. Имат, и аз питам небето и отгоре ми казват ми, линията на съдбата включва и линията на живота. Това е изпълнение на волята Божия. Нищо друго не им трябва. Значи, те идват тук, раждат се, обаче занапред изпълняват инструкции. Как? Шестата раса вече, и не всичко честото, но някои изпълняват следните инструкции. Всяка сутрин по телефона се дава инструкция и напътствие за летение, за полети. Примерно на летище съм видял, нали? Всяка сутрин. Не да се даде програмата за един месец или за една година, като на нас, нали? А на тия дечица затова не им трябва линия на живота, защото почва да се изпълнява. Не се изпълнява. Звездите не ги интересува, нищо не ги интересува. Меркурий бил тук, Луната била тук, няма просто те. Тия работи са долу за нищото съзнание, не са за тях. Ама астрология, викам на моите приятели астрологи. Момчета, след една-две години звездната карта се измести и се обръща на 180 сега, защо се мъчите, що учите, що... Всичко това не може да ви върши работа и не може да го използвате. И хората, които са духовни, вече прехвърлят тази бариера. Като минеш този Рубикон, нищо не те интересува край тази звездната карта, забравяш. Ама аз съм роден тогава, аз съм водолей и имам чертите. Нищо не си. Имаш чертите на Стрелец и на Овен, обаче в никакъв случай на водолей вече не си. Какво като си е роден точно? Просто това не те интересува. Новата раса не я интересува това. Те действат, програмата им се задава всеки Божи ден, защото всички имат 100% връзка. Сега от нас някой има 10%, някой 20%, някой 50%. Някой имат и 100%. Наистина, но са малко. И затова всеки ден ми изпускат. За мене лично са ми казали. На мене в прав текст ви цитирам, докато ми наливаха във главата. Симко. Вчерашния ден за тебе не съществува. Няма да мислиш и една минута за него. Как да не мисля?
отделяш тая божествена енергия, дори само една минута да мисля, аз се харча за нещо, което е отминало. Това събитие. Остави го. Ти имаш много добра инструкция за днешния ден, ще я изпълниш съвършено. Всеки ерки енергия ще дадеш за днешния ден. За всяка секунда, всяка минута, всеки миг. Но днес, вчерашния ден, тебе лично не те интересува. Ония може да ходят, може археология, прекрасно е, всичко е хубаво. Да изтеглят хубавото, нали? Но ние правиме чисто ново небе и чисто нова земя. И ако наистина четете внимателно учителя, ще видите, че той е отрекал всичко старо. От най-малкото до най-голямото. Това го казвам в това текст. И го казвам за първ път, за да не ви разочаровам. Защото много хора ще се разочароват, когато говорят така. А не, ние трябва от това, ние за това ходиме по тия места, по уния места. Разберете, майка Тереза го разбрала и всичките просветени. От днешния ден няма по-добър и по-хубав. И от днешния миг. Ние живеем в мига. Като се научим да живеем в мига, ще се научим да живеем, да бъдем безсмъртни, да живеем като ангелите и като богове. Тоест, до сега беше линейното време, сега става спиралови. Това е времето на ангели. И когато минем в Божествения свят, времето става светлично. Така. Сега, в това време всички ще станем ясновици и пророци, спиралови. Но пак ще сме 50%. Само божествата са 100%. Те знаят. А сега вървиш линейно, за тебе знаеш какво е погледен, минал си по пътя, стигаш до езеро, знаеш какво има. Тая височина на напред, нататък, ако не си се качвал, чупиш ръце. Нали? Обаче, ако си с спираловидно съзнание, понеже се повтарят нещата, разберете, третото идване това на Исус преди 2000 години. Преди това, преди 2000 още преди идвал, преди 2 още пак е идвал. По същия начин. Сценария е един и същ. От 4-5 хиляди години се говори точно за това едно към едно. И има литература, прочетете, за да видите, че е така. Аз не искам да се разпростирам. Значи всичко се повтаря, но се повтаря на по-високо ниво. Аз с нощи в кръчвата, ако съм пил една ракета, вече ще пия 2. Обаче, развивам се как. Утре ще пия 3. Това е спиралови. Така ли е така? Вече знам. Вкуса на ракета ми е ясен, нали, от снощ. Казвам най-простия уличен пример, ама е прекрасен, за да го запомниш. И Кризовски почва да сравнява с ръки и кръчки. Да, така е. Значи, минали сме абсолютно по спиралата веднъж, сега минаваме втори. Вече го помним пътя. Так, като минеш веднъж, няма начин да не го запомниш. Идваш до тук. Значи, ако направим една обиколка тук на цялото място, втория път ни качват на по-високо място, значи едно стъпало по-високо, но същото е. Въртиме се тук, но вече знаеме горе-долу за какво. Има дребни неща, които не ги знаем. Значи на новото място може да има тук да пресечеме поточе. Там трябва да има камък, може да се спънем от него. И слава на Богу, вече се спънем. Малко се поразсъниш, нали? Дребни неща не знаеш, ама ти общо знаеш. Вика, знам как се минава от тук. От тук обиколката е толкова и толкова голяма, хоризонта, оттам се вижда, там има връх, тия големите работи си седат. Ама дребни. После се качваш още по-високо. И понеже вече си знаеш пътя, затова ще ни се остави съзнанието сега, всеки ще си помни предишните прераждания, работи и така нататък. Разни, наистина дребни артикули, които са на съзнанието, обаче ще ги помни. И вече, когато преминем, не знам след колко години, къде казва 350 хиляди години, които сме сега тук, вече ставаме ангели. Период, тогава ще дойде седмата коренна раса, след 350 хиляди години от ангелския свят вече може да кандидатстваме за божествие. Нали? Пускаме по една молба, викаме, разгледате, викате, да си изкарах изпитите, ама добре, че бяхте на земята. Тук малко ще минете по-иначе, с привилегии. Както едно време имаше, аз си спомням от моята. Значи, син или внук на активен борец, хоп, в университет. Как той не знае една-две магалета слама да раздели, обаче станал студент. Аз се мъча една година, това не знам на коя ме приеха чак. Така. Значи, ние, които сме минали през школата на земята, затова всеки от горе и от ангелски, от божествения свят, дава зор тук да се роди поне един живот.
70-80 години, вика, тук вече отпечатват му този талимат и когато види нагоре, оп, имам бележка. Да, ти си с привилегии, влизай в университет. Той един тук идва, вика, аз съм много ме. Да, ама, нямаш не си минал през земния свят. Нямаш бележка. Когато там продължаваш да работиш и да се трудиш. Така. 15 000 години в ангелския свят се равняват на един човешки живот. Дори само да се родиш и да си отидеш. Но на земята ти се брои, че си се родил. А това, че си отиваш вече е Божията воля, защото имаш договор с Господа. И това е подвиг. Който си отиде по-млад, вече си е свършил работата и си заминава. И затова дори, значи от земна гледна точка е жалко така и нелогично, че разбира се си отиват и деца. Но те правят един изключителен подвиг. Защото знаят, душата им знае, че слиза и слиза за толкова време черно на бяло. Но вече те се изтива, нали, от човешкия ум това. Живеят тук, макар че подсъзнанието помни и ако човек внимателно се вслушва в тия деца, почва да разбира, че те вече са си свършили мисията и когато човек си свърши мисията, нагоре, командировката свършва. Лично на мене ми удължиха командировката, не знам, аз ще знаех точно на коя дата ще се отида, колко часа, нали, горе-долу, но сега ми викате ме малко да издължиме командировката и аз станах така малко тъжен, викам, как може, но това е само на високо посветение. Значи, когато питаме един голем лечител, земен, бачо Ангел, викаме, Ангеле, ти знаеш ли кога ще се заминаваш? Защото на мене ми каза. Така не са ти казали, лъжиш. Но викам, не знам. Как ще ми каже? Всеки ден ще почва да мисля за това. Те ще ми разстоят нервната система. Как може? Знам си датата и викам, чакам да стана. Нали? Затова не се казва. На посредственото съзнание. Може да издържи само човек с небесна психика. Абсолютно. Не го интересува. Знаеш, че това ще отиде и ще отиде. Учителят си е съкратил. След като се е молил много време, ще ви кажа тайната цяла година, да му се съкрати командировката с 80 години. Той ще отива на 80, а е бил изпратен за 160, понеже е в такова безсмъртно тяло. Нищо за. Щел да бъде такъв и още много време ще да бъде да се явява. Това е. Щете внимавайте. Ами не знам. Време ли е да почне, да не почне? Обаче се сещам, поне съм възпитан все пак религиозно, това ми вика, ти няма ли ходиш на църква тази неделя? Аз отивам на църква. Господи, искам нов хамут за кобилата, нова каруца, защото на тази се чупи колелото. Почвам се моля на Господа, нали? Господа не слуша. Обаче ще ме послуша още повече, ако аз говоря на глас. Вербал. Господи, искам нова каруца, защото се щупи задното дясно колело и понеже се скъсаха кришите на кобилата, трябва нови да я впрягам. Трябва да го кажа ясно, силно. Не само да си го помисля. Влиза обаче един духовен човек, интелигентен, много стъпала над това. Не става въпрос, че обязателно той е нещо повече от той, който се моли, но той разбира живот. Той застава, той може да не го каже. Значи, нисшите съзнания са длъжни да го кажат и на ум, и на глас. Висшите съзнания, когато си прескочат този Рубикон, нали? Може да го кажеш и на ум, той има абсолютно същия. Става ли ясно за какво? Значи, ако онова, който се помолиш, става, нали, помолиш се на глас, става. Помолиш се на ум за нещо друго и не стане, пак ще се върнеш на гласа. Ще молиш за колело на където. Значи, това е. Но иначе с ум всичко. Да, тук ума, дали, значи, след като премине, пак казвам това Рубикон, дали ще го кажеш на гласа. Но няма никакво значение. Ума си работи. Само, че трябва да синхронизираш, за да има ефект. Това го казвам. Значи, ако трите ума ги събереш в едно и ги направиш на лазерен лъч, а това е диамантения, златния и сребърния, там грешка няма. Така работят светливите. Не се казвам, че съм светия, ама така работя. Така ми е казано. И така е лесно, бързо и качествено, нали? Почва да се мъчи само с главата и ядец.
Само със сърцето има ефект. 50%. Включваш главата, още 25%. Става 75%. Включиш ли ума на тялото? 100. Или не, 199. Един е златният процент на нашия баща, който вика: синко, без мене няма да стане. Айде, аз като видях, че 99% даде, той 1% от мене ще мине. Айде, върви, ще стане. Ето така. Но ние искаме само с този ум, логическия, конкретния, да работим. Там, значи, аз мога да имам 4 висши образования и чували съзнание. Сега и почвам. Аз съм слушал хора, които са ми колеги, ама леле какви подобни, леле какви знания. Замайват ми главата. Ама нищо не види. Правильно. Да.